Че много добре той. Трябва да се оправи малко. Ще го оправим. Има малко влагане, ако не ще се оправи. Мале, бей, колко стаи? Дали не? Дай си колко стаи? Колко стаи, дали не? Знаеш колко стаи имате? Четири стаи. Четири, много се оправи да се речи, да се гледай. Кога ще имам такова чудо нещо? Кажи ми. Никога. Чакай. Радвате ли са? Да, се радвам. Добре, много е добре. Аз съм тази от обръчния. Това е лошо. Ще отаковаме. Искам да ти благодаря, брат Пера. Няма за какво, брат ли? Ще помагаме колкото можем, защото тези апартаменти са за такива като вас, не са за роднините на социалните. Сега? А, това ще кажа, ще бъдем малко. Да, така можем да ще кажа. Що това? Търсекно. Кой е това тук? Туалетната. Много добре. Галинчо, ала виждаме, Томче. Ела да видим банята. Аз съправо не искам да изгадам от печерството. Ей, кога ще ме поканеш да го полием? Е, гледай какво става тук. Да слеза. Ого, виж, ела на тук да видиш. Това е чисто много печка. Гледай, шкафовете. Супер. Направо много съм радо си, честно. Доволен ли си, Галя? Много, направо. Печката, гледай, виж каква печка, гледай, чисто нова. Ще печеме, ще готвиме. Даже виж прибори има долу, гледай. Да, бе. Но трябва да си го заведем, Галине. Това ще е допълнителна работа. Не, наистина, като такова ми... Гледай, си отдушници му, отдушници чак има, гледай, човек. Ето и те се изкарва. Бро. О, виж, тук, гледай. Браво, наистина, общината, този път са постарали, наистина, добри. Да, гледай, са постарали много. Гледай, как се постарали, гледай. Мале, дали да нямаме такова, ще го убием, не направо ще го убие сама. Оня ще го гледа, държим, ще го държим под окошото да не развали апартамента. Направо не знам какво ще. Направо нас те много. Кажи сега, доволен ли си? Много направо, това е нещо чудо. Ари, искам да ме поканиш да го полим. Чакай да видим банята само. Банята е перфектна. Прозорите ще покани. Прозорите ще ги снима още. Да. Ще двойно ли го? Ще има... Тук ще се прави Клибата е упразнение, май. Трябва да купим такова за обувките отвън, ще са такова. Виж банята за какво става, разбирай. Ама виж, е голямо наистина. Просторно. Значи искам да благодаря на доктор Марулян, който наистина човека много помогна. Също така и на госпожа Елена, на госпожа Майка Зараджиева. И най-много искам да благодаря на Петър Назамов с неговия целият екип, защото ако ни бяха на Петър Назамов в неговия екип, това със сигурност никога нямаше да се получи, защото тези 4 години, където аз ходих да кандидатствам за тези апартаменти, винаги съм бил... Сега да не се разплачеш? Не, но много... Няма дръста мъжки. Това е направо нещо уникално днес. А, така. Това не е ван стаята, да. Не, наистина, този път общината доста са постарани. Ето, една стая тук, една стая тук. Това не стига това нещо. Ще го поканим на едно купонче. Двама. Няма. Са. Иван и Галин. Не. То между другото, тук има място и за повече, ама пак за двама са. Сме говорили двама. Защото гледай една, две, три, четири. Гледай какво става, гледай към гардероб. Той гардероб трябваше да дойде в твоята стая. Да, то сте. Аз ще го оправя. Той ще спи там, пък той ще е. Аз да направя. Чисто нов апартамент. Това направо. Може ли имената? Да, това ще ги спрятам. Ела да си видиш стаята, какво са дали безплатното ти държава. Аре, много закъсняваш, бе. Ела да видиш какъв апартамент си ти осигурили. Здравейте.
Да. Какво става? Първо, здравейте, на вашата камера искам да благодаря на Петър Низан от Пената за съдействието за това общинско жилище. Само да изключа. Сега, малко трябва да се стъркаш, го правим за вечер. Те работи ще ги... Те това от ремонта, където са останали пръскано тако. Да. Слушайте, сега искам да го пазя за този апартамент. Виж, наистина, то общината наистина са се постарали този път, нали? Ние ги натиснахме да направиха всичко, което можаха. Виждате какъв апартамент ви дават. Една, две, три, четири стаи, боксче кухня, баня с туалетна, проширна. Искам да го пазите, моля се. Да, добре. Аз съм поел отговорността. Те го дават на вас заради мен. Тъй, че ако стане нещо после, срещу мен ще е всичко. Да. Тъй, че искам наистина да го пазите. Нещо мога ли да кажа на вашата камера? Давай, казвай. Ами, искам горещо да благодаря на Петър Незам от Перата. Да е жив и здрав за съдействието, което направи за мен и за Галин Майкъл Джексън. Да поздравя всички бургази, най-вече да сме живи и здрави. Аз се преснявам, че малко трудно мога да се намеря работа, тъй като съм с тежко чернодробно заболяване и е много трудно лечимо. Другия месец ще правим благотворителен концерт през декември за набиране на средства за самото лечение, което трябва да се извърши в Варна или в София. И затова съм справа на по-лека работа. Искрено се пожелавам да попадна на точни и коректни работодатели, които да мога да работя, да имам доходи, да си плащам тока, водата, найма и всички сметки. Ще гледаме да ти намерим работа. Трябва да разкажи малко повече за този концерт, защото аз се научавам. Ами концерта ще го организира едно момче, което се занимава точно с такива инициативи. Искрено се надявам да се включат повече добри хора, повече така сърдечни, които могат да помогнат по някакъв начин, тъй като ние правихме всички изследвания, всички проби за рак и цироза в град София, в университетска болница Свети Иван Рилски. За голяма радост няма рак в кръвта и в организма, но отива към цироза, самото заболяване, тъй като е тежко и е сериозно. И се надявам да вече да се вземат мерки. До момента аз пия лекарства, които това са карзил 90 мг. Те ми помагат до една степен. Те са билкови, те не са... Те са на билкова основа, но черния дроб е почти увреден до някаква основа. Ще направим всичко възможно да го рекламираме този концерт, за да може да се достигне до повече хора и да са такова. Тъй, че очаквам да ги пратиш тези неща за концерта, за да мога ги пуснем по страници и по такова. Имам всички епикризи, всички изследвания от многопрофилна болница в Бургас, от Варна и от София. Всички документации трябва наново да ми се правят чернодробна биопсия, за да проверят лекарите дали има рак и цироза в самият черен дроб в органа. И трябва да се започне лечение. Искам да кажа още нещо пред вашата камера, че след направената интервенция преди 6 години в град София, лекарите ми обещаха протокол по здравна каса за лечение. Уви, този протокол не ми го пратиха. Искрено се надявам вече да се задвижат нещата. Благодарение на община Бургас, на кмета, на жители на Бургас, на Перата и на хората, които ще проявят желание и интерес да помогнат за това лечение, защото вече се усещам, че... Ще направим всичко възможно това да достигне до повече хора и искам да ми ги изпрати всички тези неща на профила, за да мога да качим по страниците, за да мога да достигне до повече хора и, нали, съответно да са повече хора да се включат. Знаеш, че има и хора, които много често искат да ви използват, като сайтове, като медии, които само гледат да си... Като журналисти. Да, като писат да си направят пиара с вас и после ви изхвърлят на улицата. Да ви изхвърлят на казана. Има и журналисти, които лъжат мамети, които се отнасят лошо към нас, които и грубо и не обиждат това, което хич не е правилно. Иска да кажа, че... Аз живея 10 години с тежко чернодробно заболяване и съм подложен на строг хранителен режим, което не мога да ям пържени, кисели, мазни, горчиви неща, боплеща, град. Не мога да ям всички. Пръчи ми ги всички тези неща, за да мога да ги пусна на профила. Братли, сега искам ти да ми разкажеш за твоята история, защото знам, че твоята история е подобна. Аз съм сирача, понеже майка ми баща ми починаха. Баща ми почина 2008 година, под майка ми почина 2010 година, тъй като бях в
дом за деца Юни Шмидко Петков, лишени от родителски грижи, село Кошуна, община Дряново, община Габрово, област Ловеч, както да е. И много, много съм изпаднал те. Нямам къде да живея, нямам какво да ям, нямам... Подготвяме в момента и твоите документи, да. Братле, знаеш, за жилището. Аз искам да помоля, вас да помоля, ако можете да ми помогнете. Ще направим всичко възможно, да. Аз за това го правим, защото знам, че вие не сте от тези, от ония сорт хора, които само гледат, нали, да крадат, да, да издевателстват. И си работите честно, просто имате нерадост на съдба, така че те такива апартаменти като този са за такива като вас, не са за... Аз съм много благодарен по принцип, че си помогнал и на Галин, и защото той е мой приятел, познавам го от 4 години и съм много радостен, ако може и на мен да ми помогни, ще съм ти много благодарен. И както и на твоите хора, също на твоите колеги. На нашия български юридически комитет за защита на гражданите с правни средства, така се казва нашата организация. Да. Галине, ела малко. Разкажи сега, какво мислиш за апартамента? Апартаментът е в много добро състояние. Надявам се поне моят човек, с който живея тук, поне да го пази, да се намери най-скоро вече и работа. Аз поемам отговорността, много всичко да е. Благодаря на доктор Малюлян, който наистина много усилено помогна от човека и даде от неговия си джоб средства, за да си направим документи. Благодаря и така на майка за джоби, защото тя много помогна жената. Благодаря на тая госпожа от 10 нова стаята, как се казваш и... Тина Стоянова, мисля, че беше. Тина... Бисерова. Да, също на нея много благодарим. А най-важното искам да благодаря на Петър Незалов, на неговия екип, защото ако ни бяха се замесили техния екип, това нямаше може би да се случи. Наистина от сърце много благодаря. И пак повтарям, благодаря и на общината, защото хората наистина, вижте, апартамент, нови легла, нови мебели, ни го дадаха за такова лошо състояние хората. Перфектно е състоянието, аз много се радвам, дори и проширно има доста стаи, има ти една самостоятелност. То реално си е разделен на два апартамента. Тук единия се живее, другия се живее. Вие сте си, все едно сте си в различни хотелски стаи, с хотелски апартаментчета. Ти само банята да погледнеш е направо. Има, че пълна самостоятелност един от друг. Надявам се всичко да е наред, защото аз съм поел отговорността. Аз може да ти кажа нещо пред твоята камера. Малко се преснявам за работа, искрено се надявам да се оправят нещата, да имам някакви доходи, да мога да си плащам сметките. Не съм много. Нормални са, но... Дори са много малко, много ниски. Те са колко? 30 лева на месец ли? Колко? Да. 30 лева на месец, които е... Нали, все пак обаче ще се гледаме да намерим някаква работа, за да може да се препитаваш по някакъв начин. Не само, нали, да обикаляш и такова. Дори с Галин сега ще му намеря, ще му намеря една работа. И ако можеш, ти да му помагаш и ти да си правиш някой лев. Оттам. Ами да. Аз ще го тези неща, ще ги говорим допълнително, но в момента сме тук за по-друга повод и най-вече трябва да благодарим и на община Бургас, която в този случай наистина си доста така нормално постъпи, както трябва да се постъпва в такива случаи. Както е по закон, както е съгласно обществения морал и както трябва да се действа всеки път. Защото за тези момчета, знаем, многократно са показвани как спят на улицата, как нямат майка и баща. Всеки му е лесно, когато майка му и баща му вечерта го чакат с вечеря, с нови дрехи и с джобни. Но когато такива деца нямат никаква възможност да се препитават и са изхвърлени реално от малки на улицата, за да се оправят сами с живота, трябва да им се подава ръка. Защото знаете, че живота е много труден, тежък и жесток. Хората не са човечни, голяма част от тях, и затова трябва тези, които са такива, да си подават ръка един на друг и да си помагаме. Все пак живеем в едно общество, не живеем сами, не сме в гората, не сме диви животни, така че нашето общество ще се развива точно по какъвто начин ние се развиваме. Кажи нещо последно и приключваме и ще ме поканиш, искам да ме поканиш да го полием. Много благодаря, пак казвам. Без да плачеш. Не. Много благодаря на всички хора, които са ми помагали и продължават цел още да ни помагат. Много благодаря наистина на теб, Петър, защото ти беше в целия случай, в цялата причина. Просто не знам какво да ти кажа, единствено много голямо благодаря, защото друго нищо не мога да... Просто не съм много благодаря. Такова чудо. Е, това е което искаме да ви кажем. Продължаваме напред.